Продължаваме с резните от 4 приятели. Виждате, този кладенец е препълнен. Човече, мирише, пише тук, затова преди да застреляме това коле, да го свалим, е хубаво да го затворим, за да не го изгубим. Предполагам логично и за вас. И периодично си отваряме картите и гледаме къде има. Къде има ето такива. Медальони. Нищо се мирише, ще оборска тор. Отново някакъв обор. От тук нямаше нищо. Виждате, тук е оградено. За да влезем, ще трябва да прескочим отгоре. Нека погледаме първо малко и да оберем. Каквото можем. Взимаме навсякъде всичко. Ето и тук има. Мисля, че горе има още от тях. Чуни. Добре. Добре. Ето тук беше заградено, може да слезнем и да разучим. Тази врата няма как да отворим, дори да отворим картата, пише, че му трябва някой, който да му помогне, за да премина оттам. Обаче виждаме още едно медальонче, което можем да ударим. Още едно медальонче тук. Ето го, пътя трябва да минем оттам. Ориентираме се по картата, за да... Чек. Това щеше да е хубаво място, ако бяха малко по-мили селяните. Добре, едното е от опаковото на тази. На тази сграда. Просто ми грабна погледа. Това яйце. В Resident Evil 4 може да се зареждаме не само по традиционният начин, ами ето и с тези яйца. Използване, даже може да ги екипираме.
Тук трябва да има някъде. Ето го. И последният беше, както казах, опс! Виждате? Ако преседим достатъчно време, тук може да съберем за един омлет, докато тези кокошки снесат. То път е цения от тук, ако не се лъжа. Добре. Така, тук нещо можехме да го преместим това, но изобщо не се сещам откъде трябваше да се мине. Затова нека продължим. Трябва да влезем в тази врата. И да внимаваме изключително много, като се придвижваме тук. Вижда го този мост. Тук има едни селени, които сега ще се опитат да бутнат една канара върху нас. Виждате, трябва да помпаме бутона с четвърти бутон по-точно, за да се измъкнем. И ето така, трябва да се измъкнем, след което може ето тези скъпоценни камъни. Дали го преминах, да? Да ги вземем, за да може да ги продадем след това. Тук трябва да внимаваме. Пълно е с хора, които хвърлят динамит. Ето години. Убит в задника. Внимайте също за тези капани. Не му дайте да стреля. Нека екипираме пушката. Упс. Това го чухам, не го видях явно. Както и да е. Ето една аптечка за друга. Проверяваме и тук. Няма нищо. Граната. Добре. Влизаме тук. Ако беше в реалния живот, такъв голям катинар да го свалиш с такъв нож, кръците щяха да извадят голяма полза. Може да се запишеме. Тук имаме една камина, която... не може да използваме в момента. Доста е бавна тази помпа, определено и трябва малък апгрейд. Чува се някакво тупане тук. Питам се какво ли е.
То идва именно от този шкаф, който трябва да бутнем. Нека да видим кой се крие тук. Един много интересен герой. О, малко грубо, не мислиш ли? Ти май не си като тях, а? Не. А ти? Окей, okay, добре. Имам само един много важен въпрос към теб. Имаш ли цигара? Имам дъвка. Идеално. Големият шеф. Какво? Така, Леон, не всеки път му се получава. Нека да видим какво ще стане с тях двамата в следващата част на играта.